Гала, днес е Международния ден на авокадото. Аз ги определям тия неща. Чудесно. Щом аз казвам, че е днеска, значи е днеска. Няма кой да спори. В нашата кухня не е като в кухнята на шеф Манчев, авокадото е на почет. Да, той така, също че... е признавал, че го обича да. Авокадото, ама то пък насякъде е това авокадо. Аз пък много обичам и е много полезно и за кожата, и за какво ли още не. Така, абсолютно, че... толкова много авокадо. Полезни мазнини има в него, затова едва ли не е символ на здравословното хранене авокадото. И е също много свеж плод, който се намира целогодишно. Сега ще покажа една много вкусна, т.е. две много вкусни летни рецепти с него. Едната ще бъде студена супа с авокадо, доста прилича на тараторче, обаче по-богата и плътна от таратора. Ето така, намачкам с една вилица първо авокадото. Добре. Така. Едно авокадо ни трябва. Едно авокадо, то това е доста едричко, де. Добре. Всичко е относително при авокадото, както си взема знаеш. Две. Да. Така, имам ето тук кимион и пушен червен пипер. Пушен червен пипер, знаете, слагам насякъде, обаче наистина мексиканците слагат в гуакамолето, така че наистина много си върви пушения пипер с авокадо. И чесъна си върви с авокадо. Чесън, то чесън къде не върви, аз не знам. Освен в някои десерт, евентуално. Според режисьора ни никъде не върви, но то режисьора ни поразбира от готвене. От чесън. Така, слагам и чесъна и ето тук имам кефир. Кефир? Кефира, да. Знаеш, че има по-такъв кисел резлив вкус от киселото мляко. Е, сега, ако нямаме кисело мляко, ако нямаме кефир, може ли с кисело мляко? Може кисело мляко, обаче си препоръчвам да си стиснеш мъничко лайм или лимон вътре, за да стане малко по-кисело. И количеството вода, което съм дал, също е относително, защото има по-гъст и по-рядък кефир. Моя е достатъчно рядък, така че почти да не го разреждам с вода. Овкусявам с сол и черен пипер. Това ми е интересно. И е таратор с авокадо. Да, така да го наречем. И много здравословен. Таратор с авокадо и кефир. Да. И кефира също е доста здравословен, да. Както знаеш. Така, и ето тук вече аз съм го сипал в една купичка. Слагам му малко зехтин отгоре, малко червен пипер съм поръсил още. И имам едни много интересни чери домачета, полупечени и полусушени, които съм сложил. Сега ще ти покажа как се правят. Кротончета ще сложа също. Ето ми ги тук кротоните. Поливам ги с зехтин. И ги запичаме във фурната. Домачетата какво са? Домачетата, ей сега ще ти покажа. Само да пореся кротоните. Опа. Добри са ни кротончета. Аз ги обичам и такива по-големи, на по-висока температура ги пека, за да останат вътре малко по-мекички, а отвънка да станат хрупкави. Така, сега чери домачетата, за които стана въпрос. Ето така, ги нарязвам на половинки и ги слагам с отворената половина нагоре, за да може, когато се пекат, да се изпари течността от тях и да станат полупечени, полусушени чери. Ох, имам едни, които съм си купила преди една седмица и не съм ги взял и са малко омекнали. Стават ли за тази? Идеални, точно за това. Добре. Точно за това. Така. Пак ли на фурна ще или не? Пак на фурна. Слава. Тази рецепта я научих като бях в Лондон, между другото, като работих. Там обаче ги слагахме над котлоните. Те бяха едни големи газови котлони и сушаха цял ден и ставаше просто уникално. Как на сега... някаква решетка и си стоят там, да, и си сушат. И си съхнат. Добре са го измислили. Солчица, зехтин, естествено. И ги слагаме и тях на 160 градуса, около 20-30 минути ми трябва на тях. И после, ако ги сложим в зехтин, ще имаме сушени домати в зехтин, сигурно. Да, да. Можеш да си ги консервираш по този начин. Изобщо, тези домачета вървят много на всичко. Буквално. Ето ги. Някак си, като са изпечени, домачетата почват да имат един много по-характерен, по-изострен... Да, има много... естествено съдържание високо на натриев глутамат има в доматите, което обаче е разредено от голямото количество вода, което има в тях. И като ги изпечеш, те са почти само вода, като им махнеш голямата част от водата, става доста по-наситен този вкус. Естествен, добре, ще го приема. Глутамата е естествен. Той не е толкова лош гала, колкото разправят, но ще си говорим някой друг път за него.
Така, слагам тук спагети, които ще сваря за пастата с авокадо. Това е една рецепта от Инстаграма, аз знаеш, че обикновено... чак обикновено не, ама честичко понякога така... Понякога изнамираш ти, не знам къде, ама изнамираш някакви неща, които са интересни. Да, инстаграмски такива разни вайрал рецепти. Издълбавам и това авокадо и го слагам в един блендер. Можеш по принцип и него да си го намачкаш с вилица и да си направиш останалите неща на хаванче вкъщи, ако си нямаш блендър. Я ми кажи, докато правиш това, понеже аз много обичам паста, но спагети най-рядко си правя. Не знам да. Защо, предпочитам къса, някаква пене, фузили, все едно. Но как ги прибираш сега те спагети без да ги чакаш да омекнат и сега почваш? Хубаво е тенджерата да ти е достатъчно голяма, така че винаги да се потопят... Винаги за паста е хубаво да е, да. Да се потопят веднага всички, но 30 секунди, докато омекнат отдолу, след това да ги разбъркаш. Не е фатално. Не е чак толкова голям проблем. Така, продължавам да слагам тук неща. То малко това нещо, тази паста, прилича на песто с авокадо. Обаче слагам кашу, слагам пармезан. Тя е почти веган тази рецепта, между другото. Може би Роми ще се зарадва. Слагам и една скелитка чесън. Слагам и босилек. И за да може да се пасира това нещо и да даде също по-плътен и богат вкус, слагам бадемово мляко. Да. Може би можеш да го замени с малко сметана, ама... Ми като изключим пармезана, вярно си е, Роми, да. Почти веган. Това за веганите почти веган е като малко почти бременна. Да. Нали, за тях... Има ли нещо? Почти не се брои, ама се брои. Да. Табаско също може да си сложиш в супата, може да си сложиш... Ето тук, знам, че обичаш лютичко, за това съм повечко. И това е цялото нещо. Сега го пасираме. Брън, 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 брън. Роми, ти понеже ядеш такива неща, ядковите сирена, има ли твърди такива, които могат да заменят пармезана или не? Не съм срещала. Само меките с кашу. По-мекички да, са. Да, по-мекички са. Давай, сега. И ето я вече, тази паста. А това е вече след бръм-бръм, пасираната. Да, бръм-бръм. Тук магическия шкаф, да. Той скоро не се беше появявал в ефир. Малко да му дадем слава и на него. А, ето имаме я вече сварената паста. О, Никола, това ще е много вкусно нещо. И виж сега. Това, дето каза за спагетите гала, спагетите са по-подходящи за по-гъсти, наситени, тежки сосове, като карбонара, например, и като ето този сос, виждаш колко е гъст и колко лесно полепва по пастата, защото ако някой е редичко сос, че не може да се задържи на пастата, да. Не е подходящо за спагети. Ама чудни станаха. Така ли не съм го знала това. Спагетите се ползват с по-гъсти и по-тежки сосове. Да, добре. Да. Тук вече съм ги сложил в чиниката. Той, малко на тях можем домачета да им сложим, сигурно ще върват. На тях също, то оригинално домачетата са за тази паста, не са за супата. А? Супата просто ги използва като добавка. Приятна. Ето малко босилек. Ето черни домачета. Шарена съм избрал тук, да ти е по-цветно. Много ми е важно това, да е колоритно блюдото, да не е някакво скучно едноцветно. При теб винаги е така. И двете са фантастични блюда, Никола. И ни стигна времето прекрасно. Да. Благодаря ти, казваме бон апети на всички ви, направете си тези блюда, които Никола днес предложи.